разните идеи, които вие предложихте. И аз лично съм окуражена, че тази награда стимулира вероятно в някои от вас това да мислят за себе си като за бъдещи предприемачи. Убедена съм, че България е в добри ръце, когато вие поемете активна роля в бизнеса. Тук с мен тази вечер са трима от участниците от журито. Лино Велев, който е предприемач и е партньор в компанията Обекто. Даниел Томов е съосновател на акселератора Eleven, който се занимава с финансиране в много ранна фаза, близка до вашата или малко по-късно, предприемачески идеи и проекти. И Радостина Бойчева, която е председател на Българската асоциация за лидери и предприемачи Able. Малко по-късно ще се присъедини към нас и Ралица Станоева, която е менеджер бизнес развитие в Института предприемачи, наш партньор по реализиране на част от наградата. Искам да ви кажа защо реших да създам тази награда. Аз вярвам, че шанса на България и шанса за всеки млад човек е в това да разбере дали той е предприемач по дух. Аз лично вярвам, че човек може да бъде предприемач независимо от това дали управлява собствен бизнес, работи за компания или пък дори работи в администрацията, защото предприемачеството е въпрос на отношение към света. И статистиката показва, особено от така по-сериозната работа по отношение на създаване на предприемаческа култура в България, че като че ли момчетата са по-смели. Те избират да стартират свои бизнеси, да реализират своите идеи, да рискуват. Конкурса Entrepreneur има за цел да създаде мислене, да стимулира момичетата, които съм сигурна и знам, че имат не по-лоши идеи, конкурса и вашите го показаха, да започнат да извървят тая малка стъпчица и да изберат себе си като управляващи бизнеса и водещи своята житейска линия по посока на това, което искат да правят. Така че конкурса няма за цел да отличи една от вас. Конкурса има за цел да ви подкрепи в това да изберете своя път, защото всъщност вярвам, че с факта, че всички вие показахте своите идеи, че всички вие по един много професионален и много зрял начин, казвам го от сърце, защото съм имала възможност да видя структурирани най-разнообразни концепции, представихте своите мечти, своите виждания с аргументи и много зряло. Всъщност, вие всички сте победителки заради факта, че станахте част от тази мрежа, с която заедно и с моите приятели ще се опитаме да работим с вас и да я развиваме в бъдеще. Така че това е съвсем накратко за наградата и за мотивацията. Сега ще помоля Радостина да каже от името на журито ни какво ние видяхме във вашите идеи. Здравейте от мене. Първо искам да поздравя всички млади дами, които се осмелиха да вземат участие в този конкурс. Знам, че пътя към победата е в това да започнеш да действаш по проекта си, така че дами, поздравления, че се осмелихте да участвате. Имахме 50 проекта, които разгледахме, които бяха изпратени при нас, като голяма част от тях бяха насочени към социално предприемачество, друга част бяха бизнес идеи. Всички, мили дами, абсолютно реализируеми. Така че от вас зависи да случите идеите си. Мога само да спомена няколко, които направиха впечатление на журито. Имахме идея за краудфандинг платформа, която е идея, в която предприемачески идеи могат да намерят финансиране от многобройни източници. Имахме идея за частно училище, имахме идея за бизнес на морето, имахме идея за платформа, за обучителна платформа и за знание, свързана с Европейската комисия, европейските държави. Имахме платформа, свързана с... Имахме проект
за платформа, свързана с това да следим здравето си. Всъщност няколко такива. Имахме платформа, посветена на борбата и превенцията на диабета, платформа, свързана с електронни касови бележки. Въобще всички проекти, които бяха изпратени до нас, бяха добре аргументирани и най-хубавото имаха елемента как да ги случим наистина. Това накратко от мен. Преди да анонсираме коя е победителката в тази годишната награда, аз ще се възползвам от присъствието на хора, които са доста опитни в изграждане на предприемаческата култура и в реализиране на конкретни идеи. Моите приятели и част от журито, които оцениха вашите предложения, за да поговорим малко за предприемачеството. Разговор, който може би ще ви бъде от полза. Ние поне така си мислим. Лино, ти си предприемач. Млад си, но не си вече на 23, нито на 17. И си... разкажи ни как си тръгнал и какво правиш днес. Какъв е пътя за това човек да избере да бъде предприемач и да назове себе си предприемач? Благодаря ти, Саша. И аз първо искам да започна с това да поздравя всички участнички за това, че проявиха кураж и проактивност, участвайки в това състезание. Моята история е доста обичайна, предполагам. От моя гледна точка, аз бях студент преди време, работех в една голяма корпорация като софтуерен инженер. Някакси не ми харесваше кутийката, в която ме бяха сложили там хората и въобще и самата образователна система, и затова търсих някакви начини да се занимавам с нещо по-интересно за мен, което има по-голямо влияние, ефект и по-бърз път за растеж. Обаче, понеже не ми беше ясно как това да стане, с още няколко човека се събрахме и създадохме една студентска неправителствена организация, която имаше за цел тогава и продължава да има да подпомага развиването на тази екосистема, и около всички тези инициативи и проекти, които правихме, се родиха на всички нас, първите компании там, които до една провалихме, както е съвсем нормално, предполагам. От тогава участвах в основаването на общо 4 стартъпа, които в момента всичките, всъщност един от тях продължава да съществува под някаква форма, но другите ги затворихме, ги прекратихме и така нататък. Но научихме страшно много и постигнахме добри резултати, и развихме партньорски взаимоотношения и направихме много приятели. Това е, предполагам, отново нормално. И в момента съм партньор в едно софтуерно студио, което се казва Obecto, което е позициониран така, че да бъде технологичен партньор на интересни интернет компании по света, и работим като строим продуктите на други предприемачи, които са често пъти много по-опитни от нас и с достъп до много повече капитали. И участваме в такива партньорски взаимоотношения, като така помагаме на иновационния процес, като около това нещо изграждаме и нови наши продукти и ще продължим да правим неща и вероятно още за няколко пъти се проваляме. И така, това е най-накратко. Лино, аз чух две неща, че да бъдеш предприемач не непременно означава винаги да станеш богат човек от първия път. Да бъдеш предприемач означава ти да си готов да рискуваш и да си готов да губиш, и че всъщност загубата е урок. Да, и точно за това наблегнах на тези неща, защото, както обсъждаме по-рано, е добре да имам някакви препоръки. И всъщност едно от нещата е, че самия път на един предприемач предполага да правиш амбициозни неща, които до голяма степен предполагат, че ти се излагаш на необичайен риск. И това е здравословно. И ти може да се проваляш много успешно в този път и да оставиш всички си партньори, инвеститори, служители и така нататък доволни и да продължавате да работите заедно след това. И това е просто механиката да създаваш, да движиш цикъл на иновациите и да нарушаваш статуквото, което е мандата, дори според Шумпетер, в чисто такъв философски и научен смисъл, начина, по който се измени икономиката, и това е точно нещо, което е съвсем естествено и нормално, доста некомфортно, но е точно това, което се стремим, мисля, и с това състезание да промотираме в млади хора и момичета особено, които, между другото, това не е нещо необичайно за България. Ако вземем Силициевата долина, там от всички финансирани предприемачи, мисля, че около 4% са жени. Тоест това е по принцип доста мъжки клуб. Обаче, дори по някаква добра причина да не искаме това да е абсолютно балансирано, тези умения или да не е необходимо да стигне до там, въпреки че има всякакви предпоставки това да става.
в тези умения и качества, които изразяват един предприемач, ще са приложими в много други роли, различни от това да си на върха на компания, която се опитва да промени някоя индустрия или нещо. Дани, как да сменим тенденцията повече от 4% от предприемачите, които работят, да бъдат жени в България? Какъв е твой опит от работата ти в Eleven и всъщност как вие подкрепяте предприемачите? Мерси, Саша. Мерси за поканата да бъда част от тази инициатива. Да си призная честно, аз съм много възхитен от това, че има толкова много предложения и има такава зрялост в идеите, защото аз просто съм очуден, че 4% са в Силициевата долина. При нас всъщност 15% са, имахме наскоро правихме статистика, 15% са момичетата, които са основатели на компании, а всъщност има доста повече, ако броим и тези, които са част от екипите, най-вероятно са над 20%. И всъщност много ме радва тази тенденция, че все повече момичета се включват в стартиращи проекти и това, което забелязваме, че всъщност те по нищо не отстъпват на момчета, дори в някои ситуации действат доста по-зряло, емоционално и с доста по-голяма смелост, което е много възхитително. Кажи ли накратко какво правите в Eleven? Eleven е фонд, който инвестира в стартиращи компании. В повечето част това са технологични компании или се опират на определена технология, но също така имаме проекти, които са в хардуерната сфера. Ние инвестираме в проекти, някои от които са на тази фаза, на която са и вашите проекти. Естествено има проекти, които са малко по-напреднали. Това, което правиме, инвестираме в началото една по-малка, започваме с 25 000 евро срещу дял в компанията и всички екипи, в които инвестираме, прекарват 3 месеца при нас в телефонната плата, където имаме голямо coworking пространство и екипите работят по създаването, реализацията на проекта си, като работят с много ментори, които са хора от различни сфери, било от технологичната, било от бизнес сферата. Лино каза нещо важно. Лино каза, 3 от проектите ни не се случиха, но направихме много приятели. Стават ли приятели младите хора в Eleven, които вие избирате да подкрепяте и да развивате, да им помагате да си развиват бизнеса? Всъщност получава доста един сплотен дух и едно доста голямо семейство. Значи към момента има над 150 основатели на компании в Eleven и това става едно много голямо семейство, което адски много си помага помежду си. И всъщност, защото при нас са на групи компаниите, и те много си помагат. Постоянно си правят срещи помежду си, правят брейнсторминги за различни казуси. И това се оказа, че е една много ползотворна среда, защото допреди това те са били винаги сами в офис или са нямали достъп до други хора, които стартират бизнеси и се чувстват изолирани. Но в тази среда се чувстват доста по-смели да реализират идеите си. Но да се върна на това, което каза Лино за няколкото проекта, които е направил и са ги потрошили. Всъщност това е едно от нещата, което гледам и даже насръчаваме хората да пробват. Защото има една такава култура, която за радост се променя много бързо, е, че ако не успееш и това е за цял живот. Напротив, всъщност ние насръчаваме хората да имат неуспешни проекти, защото човек учи много повече в неуспешните проекти, отколкото в успешните. Защото ти можеш да си успял просто защото си оцелил правилния момент или си бил голям късметлия, но без да знаеш защо се е случило това нещо. Докато уроците, които са от нещата, които не са случили, са доста по-дългосрочни и доста по-дълбоки.
Така че пробвайте без никакъв проблем. Дори да се проваляте, сега е момента, в който може да се проваляте и това е доста здравословно. Има ли възможност, като погледна тези 50 проекта, според теб има ли възможност някои от тези проекти да бъдат разгледани, развивани в Eleven? И също така, считаш ли, че нашите момичета от мрежата можем да организираме нещо съвместно и да дойдат да получат част от вашата култура, също и, разбира се, Стартап Академията? Абсолютно има идеи, които са много интересни и са абсолютно сравними на идеите, които ние гледаме в Eleven, така че насърчавам абсолютно всички да ни следят. Има и други инициативи, които са за предприемачи в България. Средата в България се промени драстично последните 2 години. Така че спокойно може да ни следите в Facebook или на нашата веб страница. На всеки 3 месеца правим апликационен прозорец, подобен на този, който е в тази програма и спокойно може да участвате с проектите си. А това, което бих предложил и това го правим често и много се радвам тези, които успеят да дойдат, е да направим един ден, в който вие да се срещнете с предприемачи, които вече са стартирали техните проекти и са получили инвестиции от нас и просто ние обикновено го правим в много такъв неформален формат, в който вие може да поговорите с тях за своите идеи, да получите обратна връзка или ако си харесате някой стартап, спокойно пък може да се присъедините към него. Много ти благодаря, Дани. От Българския център на жените в технологиите и MoveBG ще направим организации. Достатъчно рано ще уведомим нашите момичета, за да го предвидят в програмата си, да го осигурят логистично, защото всъщност не го споменах, но то е също много важно. Ние имаме много добър баланс на кандидатури от София и от цялата страна и всъщност добрите идеи нямат резервирана територия. Те се раждат от мислещите хора, така че този конкурс го показа. Радост, вие работите за бъдещите лидери и предприемачи, така че си верният човек да кажеш какво разпознат и мъничко загадна и в своята интродукция в тези 50 кандидатури. Има ли ги лидерките според тебе и какво още можем заедно да направим, за да се разпознаят и те като такива? Точно така. Не можах и аз да го поставя по-добре дори. Всъщност, в Ебо много обичаме да казваме, че разликата между лидерство и предприемачество е просто семантика. Лидерите за нас са хората, които се осмеляват. Хората, които не се страхуват да си сложат идеята на масата, да говорят за нея, да не се притесняват да търсят помощ от хората като Лино, като Дани, като тебе. Хората, които действат. Хората, които не просто говорят, хората, които не просто се задоволяват с това да са имали страхотна идея, която е била поздравена. Лидерите са тези, които действат. Затова, всъщност, аз съм изключително щастлива, че всичките 50 дами дадоха ясна заявка, че са готови да действат по задачите си. Затова съм щастлива, че сме тук и че можем да им помогнем. Мога да кажа, че Able може също да помага на въпросните дами. Ние имаме един конкретен проект, който се занимава точно с менторстване на такива прекрасни млади хора, които се осмеляват да говорят за проектите си и да се опитват да се подобряват. Както и едно специално събитие, за което поговорихме малко по-рано, казва се Enable Dare to Share, на което каним такива млади хора, като нашите млади лидери, кандидатствали по Entrepreneur, да споделят своята идея, да говорят за това какво означава да се осмеляваш и да не те е страх да бъдеш успешен тук в България. Така че спокойно мога да кажа, че с удоволствие ще говорим с дамите, които се осмелиха да кандидатстват в нашето състезание тук, за това да разкажат и на други дами и да мотивират и вдъхновят все повече млади хора да се задействат и да не се притесняват да се нарекат предприемачи или лидери. Вече съжалявам, че не съм 18 годишна, за да не... Никога не е късно, да.
за да се включи в Enable Dare to Share, но със сигурност тук имаме 50 момичета, които са предварително селектирани и наистина много ценен опит има. Още един въпрос, който със сигурност е много важен. Как една идея, какъв път преминава, за да стане бизнес и по-специфично каква е ролята на менторството, което не непременно е първото очевидно, за което се сеща човек. Може би, Лино, ти кажи какво е твоето виждане? То на предприемачеството не е индивидуален спорт, така или иначе. Общо взето в днешното начин, по който са организирани повечето индустрии и въобще социален живот, почти нищо интересно човек не може да направи сам. И всичко опира до това да събираме интересни, крос-функционални, експертизни екипи. И това винаги минава през различни фази на менторство от един човек на друг във всякакви посоки. И това в една стартъп екосистема е изключително фундаментално и основополагащо. И аз много се радвам, че в последните години в България виждаме много силно развиваща се култура около това. Не е без помощта, разбира се, на програмите на акселераторите, които стартираха в последно време, редица неправителствени организации и така нататък. За мен, нали, по всичките проекти започваме около това, че сме имали някакви идеи, някакво нещо, около което сме направили някакъв малък ефтин експеримент, който никога не е имал претенции да бъде нещо повече от това. И според мен това е нормален начин да се случват нещата. Въпросът е, че като тръгнеш по пътя да пробваш нещо и да си поставиш някаква такава изключително амбициозна цел, това е много привлекателно и мобилизира вниманието на хора около тебе, които неминуемо искат по някакъв начин да участват и да помагат. И всъщност работа на един предприемач не предполага той да има каквито и да е други умения или компетентности, непременно, разбира се, обичайно има и е необходимо, но нищо повече от това да поеме лична отговорност за създаването на някаква нова стойност и да мобилизира необходимите хора, капитали и така нататък, и да ги организира, за да стане това нещо. И това минава неминуемо през множество менторски взаимоотношения, където той е ментор на други и на него много хора са ментори. Да. Радост, кажи ни, аз знам отговора, но мисля, че е добре да споделим разбирането си. Каква е ролята на обучението по предприемачество като компонент от това да осигуриш устойчив процес за развитие на една идея до бизнес? Веднага отговарям. Предприемачеството е начин на живот. Какво означава обучение? Независимо дали има конкретна програма, през която си преминал и някой ти е наредил конкретно стъпките 1, 2, 3, 4, дали си минал или не, на практика няма значение. Ако имаш хъса, страстта, желанието и смелостта да говориш с хората, ролята на менторите е точно тази, да те обучи, да ти помогне, да те хване за ръчичка и да ти помогне ти да намериш отговорите на въпроса как. Затова не смятам, че строго формално образование на тема предприемачество е гаранция за успех или че е необходимост. Предполагам, че и останалите гости тук ще се съгласят, че всъщност елементът е питай, търси, учи, не се страхувай. И мисля, коментар от господина до тебе по повод менторството също би бил на място тук. Ние много вярваме в менторството, защото за нас това е скрития капитал, с който работят стартапите. Това е интелектуалният капитал, който в момента в много ситуации той е доста по-скъп, отколкото парите, които можеш да получиш от инвеститори. Защото ако имаш правилните ментори, ти можеш да се спестиш месеци блъскане и въртене на едно и също място и може много да напреднеш. Второ, ако ти успееш да убедиш други хора в собствената си идея и те да отделят от собственото си лично време, за да работят с тебе по тази идея, това е страхотно нещо, защото това е валидация за това, че ти вървиш по правилния път, валидация за тебе като предприемач и всъщност в един момент това ти помага и после за репутацията, която изграждаш, за репутацията на бизнеса, защото повечето от тези хора след това привличат партньори за твоя бизнес, така че това е изключително важно да се обградите с хора, които могат да ви помагат в пътя напред.
И Радост, още един въпрос към теб. Каква е ролята на мрежите? Затова стана дума на практика в всяко от нашите теми, които адресирахме, но Able е такава мрежа и тя среща хора от различен бекграунд, с различни интереси. Каква е ролята на мрежите според теб? Защо вие поддържате този формат, а не го наричате клас, клуб? Веднага отговарям. Всъщност всички смятам, ще се съгласят тук, че това е абсолютната есенция на това да бъдеш успешен. И тук трябва да разграничим много двете думи. На английски думата е контакт, на български по-често използваме думата връзки. Когато срещнеш човек, който може да ти помогне със своята идея в твоя бизнес или социално-предприемаческа идея, фактът, че си успял да му продадеш идеята, да го накараш той да те чуе, го печели за тебе, за неопределен период от време. И това е контактът, това са връзките, това са мрежите. Достъпа до тези хора, които вече знаят как и най-ценното, как не. Есенциална е краткият ми отговор. Всъщност, с вашите отговори вие верифицирахте и наградата, която включва обучение в бизнес института, включва 1 година менторска работа и също така 1 година участие в мрежата на българските жени в технологиите, което ще даде възможност на нашата млада избрана предприемачка да получи от този 360 градусов опит и възможност да развие своята идея. Аз мисля, че не трябва да оставяме нашите момичета много дълго да чакат, но искам накрая, преди да обявим и да анонсираме наградената идея и млада предприемачка, всеки да каже кои са му топ 3 съвета към младите предприемачи и ако имате специфични, към момичетата, които избират да развиват предприемачество и идеи. Според мен за някои неща, да ги сведем, наистина. Първото нещо е експериментирайте, защото нещата винаги са толкова сложни, че практически не могат да ги измислите, така че единственият вариант е да се експериментира и те нещата сами си излизат оттам. Да, така появяват се хора, които неминуемо искат да помогнат. Второто нещо е свикнете да се проваляте и да ви отблъскват и реджектват хората по добър начин, защото точно в тези моменти, има едно казване в покера, или печелиш, или учиш. И това важи тук според мен. Има много е важно умението да се проваляш по такъв добър начин, така че не да разрушаваш взаимоотношения с хора, което е най-ценният капитал, който натрупваш, ами напротив да ги подсилваш и ги доказваш по този начин, защото в такива кризисни ситуации си проличава характера на хората наистина. И колко е необходимо преди да мога да участваш в определени сделки, компании и така нататък, просто си натрупал определено количество история. И това става така. И трето нещо, което мисля, че е много важно, е да се заобикалят от себе подобни хора, които могат да си помагате и да работите заедно с тях. И това по-рано за мрежите да добавя, има на антрополозите недосмислено смятат, че основната причина Homo sapiens да е съществуващия доминантен вид на планетата, а не корманьоците, които са имали много по-големи мозъци от Homo sapiens, е, че Homo sapiens, в смисъл ние хората търгуваме и обменяме неща и там има даже един такъв математически постулат, че дори да мога да правиш всичко сам най-добре, като търгуваш, получаваш повече. И трябва да се заобиколиш в среда от хора, с които могат да взаимодействате в нещата, които правите, искате да правите заедно. Радости? Ами аз ще ми е трудно да сведа до 3. Лино беше достатъчно конкретен и точен. Аз мога да подчертая от моя опит до сега, за нещата, които аз съм стартирала и знанието, които имам за това. Конкретно, осмелявайте се да говорите за идеите си. Независимо колко абсурдно или огромно смела ви се струва, че страха от това, че някой ще ви се изсмее, е абсурден. Вие трябва да се смеете на тези, които само си мислят нещата и не ги действат, не ги случват. Това е първо. След това, не забравяйте, че отношенията с хората е есенциално. Всичко се учи, знанията не са... ако сега не сте научили нещо, не означава, че никога няма да стигнете до това знание. Отношенията. Това. Искате
да имате здрави отношения с хората, да не ги обиждате, съответно да сте достатъчно предразполагащи, благодаря, че те да искат да бъдат покрай вас и да чуят това, което имате да им кажете. И третото конкретно, как да се избера от всичките, трудно ми е да се спра на едно конкретно. Нищо, ти каза доста... Нека да си помисля и ще добавя. Добре, конкретно. Имаш още едно включване. Дани, ти? Значи много е важно да създадете екип. Защото, както каза Лино, това не е начинание за един човек. Екип е изключително важно нещо. Има много трудни моменти и в тези трудни моменти човек не трябва да бъде сам, трябва да има екип. Второто нещо, което бих ви посъветвал, е да се фокусирате. Едно от основните неща, за които човек не успява в определено начинание, е защото няма добър фокус и се разпилява енергията върху много неща. Третото нещо, което бих ви посъветвал, е да мечтаете и да не спирате да мечтаете. Не трябва да се отказвате лесно. Има много трудности, когато се започва един проект. И характер се изгражда в това да не се отказваш. Ще падате много пъти, но трябва да ставате и да продължавате. Добре, мога да допълня сега. Само да кажа, и аз се развълнувах направо. Благодаря за съветите, приемам ги и аз лично. Аз мога само да добавя следното. Не забравяйте есенцията на комуникацията и на продажбаните умения. Както сега тук двамата господа и Саша продават вдъхновение на всички нас, така и ние трябва да можем да продадем идеята си. Да я споделим така, че да бъде чута. И не трябва да се подценява това нещо. Колкото и велика идея да имаме, ако не може да я комуникираме добре, няма значение. Затова това е моят финален съвет. Научете се как да комуникирате идеята си най-ефективно. И може би аз да кажа 3 неща, които не бяха казани, като разбира се споделям и от моя опит съветите на моите партньори тук в студиото. Вярвайте си, вярвайте първо на себе си, защото тогава вие можете да мечтаете и да реализирате мечтите си. Мислете винаги какво допринасяте за света. Не избирайте идеи, които ще облагодетелстват само вас. Тогава вие ще намирате съюзниците, тогава вие ще имате мрежата и ще имате подкрепата на хората, които са ви необходими, за да бъдат до вас в труден момент. Се награждавайте себе си и хората, с които искате да споделите успеха си за всяка победа. Това ще ви позволи да затворите по добър начин един момент, един етап, един цикъл и да си позволите на себе си да вървите напред за още по-големи победи. Аз мисля, че на вас скоро ви предстоят големите победи от зрелостта и от богатството на идеите ви. Истински бяхме затруднени да изберем една конкретна, която да назовем победител в тази годишния конкурс. Но логиката на всяко състезание е тази. Всъщност сега искам да назова коя от вас беше тази, на която журито се спря. Това е Веселка Тодорова, на 17 години от Враца, за нейния проект Eurobook. Eurobook е една образователна игра, която има за цел да помогне с модерни онлайн средства. Това е една онлайн апликация, за това да бъде участващите в играта да научат повече за държавите от Европейския съюз. Има състезателен елемент, има награди, има възможност за това всеки да отговори на конкретни въпроси, да трупа точки. Ще поканим специално Веселка, която не искахме да предупреждаваме предварително, че тя е избрана. И затова ще поканим специално да разкаже повече за играта си и за намеренията да я реализира.
Тя получава тази годишната награда Entrepreneur. Както казах и в началото, за всички добри идеи, които вие представихте и избрахте да споделите с нас, ние ще създадем възможност те да бъдат разгледани от Eleven и от, разбира се, стартъп и подкрепени в рамките на мрежите. Извиня, че казвам, аз не съм част от стартъп, да не поема кредит за нещо, което не съм и на стартъп Академията, съм гостувал няколко пъти, но съм Started Smart е организация, която... Но така или иначе, всички мрежи, които се грижат за това да се разпознаят и развиват младите таланти, са наши приятели, така че и стартъп, и Started Smart ще бъдат част от нашата верига. Това, което исках конкретно да кажа е, че ние ще, надявам се, приемем от името на вас, говоря, поканата на Дани да направим един такъв нетворк ивент, една среща, на която вие можете да срещнете тези, които вече са предприемачи, а и в рамките на събитията, които Able организира, ще можете да представите някои от вашите идеи. Ние ще ви пишем отделно и ще ви поканим на един разговор, в който ще чуем вашите гласове, не само еднопосочно вие нашите, както днес. Благодаря на всички от сърце за участието. Участието в този конкурс е истинската победа. Участието ви в това, участието ви е във вашето лично пътешествие по отношение на това да намерите предприемаческите си идеи, е това, което всъщност е целта на конкурса. Така че ние ви благодарим, че ни направихте част от приключението си и споделихте с нас на къде вървите. Ще се опитаме чрез Българския център на жените в технологиите, нашите партньорски организации, за които споменах, и разбира се с съветите, с които можем да ви подкрепим от гледна точка на предприемаческия си опит, да ви помогнем да извървите пътя към това да станете самостоятелни предприемачи и вие да създавате награди за те, които идват след вас. Това беше от нас тази вечер. До нови срещи!